Здравейте. Сори. Днеска е много тъжен ден. Вече около 4, почти 5 месеца. Венци го няма. Моята хубава котка, да е. Ние не знаем къде отиде, но днеска ще опитам да разруша къде отиде. И ще стигнем до заключението. Благодарение на неговия дискорд, линк долу в описанието или в коментарите, къде се намира нашия любим Венци. Но за тази цел ще ни трябва едно много специфично нещо. Дами и господа, Аз се завърна под PNG форма и смятам да седа така за доста дълго време, защото нека се го признаем, не ми харесват лицето. Нищо, че гледанията са много гадем, както и да е. Днес ще търсим Венци. Така, за който не знам кой е Венци, Венци е коментар ютубър, който изчезна за 2 месеца или повече. И никой не го е виждал, майна. Тъй, че ще разлепим плакатите и ще ви помоля, разлепите плакатите в вашите градове. Ето го спрайта, ще го има и на Венци сървъра. Тъй, че моля да се помогнете. Моето разследване започва от канала му, където не пише нищо друго, освен Discord сервера му, за това новото му клипче. Най-новото му преди 2 месеца, както те. И нищо друго. И опитах да му намеря Instagram, където имах очевиден неуспех. Тъх на други места, като Facebook, където също нямах особен успех. Също и места като Twitter, други канали, даже и под коментарите на други канали, даже и Google търсих. Няма абсолютно нищо друго за него. И даже бях толкова деспрет, че го търсиха в Reddit. Разбирате ли, но толкова ми липсва, бе. Моята котка ми липсва, бе, избяга, бе, майка му да избяга. Но, благодарение на Венци сървъра, успяхме да го намерим. Бърка в шибаните кофи. Бойс, намерих Венци, ето къде е бил нещастника. Мама ти дева. Мама ти дева. И после отиде да прави някакви глупости в парламента ли, в районното ли, е бал го майката. Или има нещо по-дълбоко в това. Може би Венци е под прикритие и гледа всеки един мой шибан мув, докато не направиш шибаното нещастно видео. Венци, ако видиш това видео, пиши някой коментар и се завърни. Защото знам, че си там майка ти дейба, смени си правилната стенка в шибания Дискорд нещастник. Трябваш ми, веднага ми пиши в Дискорд. Дейба майката тъп.